Ей, Фенерчето ми е в това. Аз взех ли го? Ай, стига толкова жив. Сигурно, не знам. Хело, хело. Така не са нямат много сцена. Да, да ги чакаме там да свърши.
Това ли е пътя? Чакаме сме минали 20 км сигурно. Да. Трябваше да изчакам да писам. Да му е пак да са намокри. Правим някъде огън. Чуми се някой глас? А? Слуш? Да. Това са лъжи. Сигурно. И да се лепанят. Он се засилва. Надясно, а леви на къде води? Май същия. Ден 4, младежко, река младежка. Животът е прекрасен. Малко вали. Да живее му. Да живее му и отиваме към пещерата. Това е чиста водата. Да, там има вода. Пещерна бошка. А река другата? Коя? Или само най-дал? Само най-дълбоката. И там долу, ако го слием. Да, я го махам 20 долу. 28 ти да.